Така. Добре. Първото ми предизвикателство от Бояна. Ще те убия. Да си сипя. Ще... Добре, няма нищо. Така. Вземай тиксото. Нагоре. Ели? Да. Николко дай ми тиксото. Не се смей, Любо. Да ти помогна ли? Как да си влепа лицето? Трябва да пластове. Не. Вземи подата. Защо? Очите ми, да. Добре. Готово. Не е така! То трябва така да си го... Дай. Не е Никол.